Си нея, слаза скрита в нея бушува, тя на клонките в село хич не мирува. Баба вари ги на компоти сладко буркани, пък дядо хитър слага ги в казани. Ех, че сливо свят, ех, че сладък плод, тази слива носи радост на целия ни. Един ход, зънце по зънце гост тежи, слънцето на него тихо блести, лозата шепне с злати, опитай дете вкусът е ти, давай сента букал красив, зънцето затова ти вик щастлив. Както расна в тази градина, стиква с 300 витамина, кръгла, жълта и голяма, едва ми е носи мама, но попаднали в тавата, охая до вратата. А съседите от среща, лампи пък печеното сметролех и гореща. От сладката червена магия на есента, ябълки, ябълки червена, лято за мен си чисто зелена. Браво! Тата, жълта сочна ароматна, сега ще се хапна. Вятър регна залюлява, птиче песен и припява. Дойде есен и хоп, узря, хайде по-бързо да берем, жълта сочна ароматна, тяга злътна, златна, златна. Ябълки брати, повсечко, чушки домати, моркови лук, брати ми памя, лелейна, дойдо картофче само прескоча, дойдо картофче само прескоча.
Птичка. Браво! Стояние! На вас тук оставят тесените дарове. Вятърът пее своята песен. Горищият листак, кровка, капела дойде. Голите полища, дремят гъздата, бягайте птички, капят лист. Тогава приятели носете топли дрежки и се разказвайте почерка смешки и не забравяйте и приказки да четете на децата, че те вас се порастват меги и се учат да получат учете ги на друг. Тръгни да път, дето знаците крепостни, надалеж далеж зоват, дето в дължините смъшни, чисти ветрове текат. И да есен дъжд вали, растат и скачат изведнъж в редицата на служба. Мама ги мие татко печката свали, от кухнята мири се вие няма да се пази. Само шумя. Те подалеко пронася, а вятър тръгът на хората ще паса, аз знам там ще слушай. Веселата меланхолия, майка и мига ми в глория, който е работил, той ще има хляб. Няма птичка да пее на голите клони, Синджир жира високо бяга, птичка малка жадно не иди без яга. Пазим сега на есента и водим лошото настроение с лека ръка. Наричаме есента зларана, да е изобилието вместо есента. Пазител съм на есенната нощ. Мили деца, помнете, златото и красотата преди снега и преди леда. Есента ни даде най-ценния род. Няма пресен плодов сок, без труд и без ход.
Знайте, имате доверие да двете си ръце, за да имате пълни кошици, зеленчуци и плодове. Довидоне, нека отливките градат на лицата ви. Дори да вали, дори да мрачно навън, спомнете си, че ние пазим самия на есента и знаете, че безопасно с лека дълга нощ е водоходка, донесе ни поляна ровна, листа, шарени валяха, ветровете лестички шаптяха, кружки, сливи, тикви, зрели, всичко кога зрели. Благодарим ти, есен мила, че ми даде толкова сила. Ще пазим всяко семе под земята, за да върнем на пролет пак цветята.